Добър вечер на всички. Добре дошли в Божия дом. Нека да се изправим да започнем с молитва. Велики Боже, благодарим Ти за този хубав ден и тази вечер. За това благоприятно време да дойдем да се срещнем с Теб. Защото това е срещата на църквата ни с нашия Господ и с Христос. Благославям в името Ти, нека бъде всичко за благословение, всяко сърце да бъде докоснато и Твоето помазание да тече в живота ни. Нека всяка молитва, в която има болка, в която има нужда, Боже, да бъде чута и отговорена. И така радостта на Твоя народ да бъде пълна. Прими нашето благодарение, нашето хваление, нашето поклонение. Всичко за слава на името Исус. Амин. Ти си славен, ти си славен.
вечно същия. Ти си славен, пълен с милости. Ти си славен, справедлив си ти. Ти си славен, необятен си. Ти си славен, те прекрасен си. Ти си славен, ти си славен ти. Всичко това си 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 ти. Благодарността си, Боже, любовта си, Господи, и радостта за това, че можем да бъдем в Твоя дом, Боже. Тук сме да Те хвалим, Боже, и аз Те моля да разчупиш сърцата ни, да отмахнеш умората, Господи, и да насочиш очите ни, фокуса ни към Теб тази вечер. Не мога с думи да Ти кажа, оставяш ме без дъх, Исус. И пак душата ми ще вика, Боже, свят си. Твоето име призовавам, всичко друго избегнява. Славата ти ме пленява, Боже, свят си. Боже, свят си. Свят си, Господи. Сърцето ми ще казва винаги, живея за Твоята слава. Даже и света да се руши, живея за Твоята слава. Ме без дъх, Исус, и пак душата ми ще вика, Боже, свят си. Твоето име призовава, всичко друго изпленява. Славата ти ме пленява, Боже, свят си. Боже, свят си. Свят си, Господи, сърцето ми ще казва винаги, живея за Твоята слава. Даже и света да се руши, живея за Твоята слава. Сърцето ми ще казва винаги, за теб живея за Твоята слава. Даже и света да се руши, живея за Твоята слава. Боже, свят си, свят си, Господи. Боже, свят си, Боже, свят си, свят си, Господи. Свят си, Боже, свят си, Боже, свят си, свят си, Господи. Боже, свят си, свят си, Господи.
Боже. И днес на тази вечер отново искаме да ти кажем, ти си свят Бог. Ти си нашия Бог, Боже, при когото идваме да ти се поклоним, Боже. При когото идваме, Боже. И наистина искаме да пием тази вечер от Тебе, Боже. Искаме наистина да чуем Твоето Слово и Твоите думи, Боже. Искаме наистина Твоето присъствие, Боже, и Твоята подкрепа в ежедневието ни, Господи. Боже, моля Те, направи ни да ходим, Господи, като Твои слуги и Твоя светлина на тази земя, Боже. И наистина да отразяваме това, че Ти си чудесен Бог. Чудесен Бог си ти, чудесен Бог си, чудесен Бог си ти, ти достоин си за слава, за почит и хвала.
си хвала, всичко, Господи, да те принадлежи. На Тебе ни покланяме се, любовта ни е за Теб, възторг стоим пред Теб сега. Слава на Бога! Ние служим и ние живеем чрез и в един Бог, който е достоен за слава, за почет и за величие. Не е ли така? Може ли да му дадем аплодисменти в сряда вечер, колкото и да сме изморени? Той го заслужава, защото той даде живота си за нас. И ние ще продължаваме да го хвалим, и ние ще продължаваме да живеем за него и чрез него. Ще продължаваме да се събираме тук на това място, в неговата църква, в Божия дом. Всяка сряда от 18:30, както е тази вечер, всеки петък от 18:30, нашето молитвено богослужение, всяка събота от 18:30, нашето младежко богослужение и всяка неделя от 10 часа сутринта, нашето редовно неделно богослужение. Тази неделя, като първа неделя от седмицата, ние ще имаме Господна вечеря и ще си припомним отново какво направи Исус Христос там на кръста, как тялото му беше прободено и разчупено за нас, как кръвта му се проля, за да можем ти и аз да бъдем освободени, изкупени от нашия грях и да можем да получим като награда вечен живот. Така че заповядайте тази неделя за нашата Господна вечеря. И по време на следващата песен ще мине нашето дарение на любов, времето в което всеки един от нас може да посее и да покаже любовта си към Господа чрез нашите финанси, чрез финансите, които сам Господ Исус Христос ни е благословил, които Господ Исус Христос ни е подарил, ние можем да му върнем тази вечер. Така че благославяме и по време на следващата песен, нека мине нашето дарение. Където съм аз чувствам,
царство между нас. Чуваш ли отчаяния вигнес на народите по цялата земя? За тебе аз купея, за тебе аз съм жаден, те чакам аз, Исус. Премахни стените и стласкайте чупи сърцата ни, чуй викът ни. За тебе аз купея, за тебе аз съм жаден, те чакам аз, Исус. Примахни стените и сласкай тъмнина, чупи сърцата ни, чуй вика ти. Небето отвори, небето отвори, небето отвори, небето отвори, небето, небето отвори. Брати и сестри, искам набързо да споделя с вас. Скоро претърпях една уж лека операция на пръв поглед, обаче възстановителният период беше много болезнен. И точно в такива моменти за пръв път изпитвам как почувствах, че духът ми пада. Не мога да се радвам, нито като чета така Библията, и да, ако трябва нещо да споделя за Господ, чувствам се някак си празна. Но през цялото време четях и тогава си дадох сметка колко е важно човек да има знание, защото четейки си, ти повтаряш истините от Библията, те започват да живеят в тебе и някак си придобиваш едно търпение. Молиш се Господа ти даде това търпение и победата идва в крайна сметка. Много е важно, до сега винаги съм се дразнила, когато трябва някъде, примерно, да евангелизирам нещо, да кажа за Бога, и когато го казвам само от знание, ако няма трепета отвътре. Но сега виждам, че и знанието е много важно, защото когато има болка в тялото, тогава трепета някак се изчезва, обаче е важно да има знание. Има ли знание? То е истината, то заживява в нашето тяло и то ни ликува по някакъв начин, без ние да разберем как. Благодаря на Бог за всичко това. Тази вечер продължаваме Евангелието на Матея, 22 глава, от 23 до 33 стих. Ще повторя, чета от Евангелието на Матея, 22 глава, от 23 до 33 стих. В същия ден дойдоха при него садокеи, които казват, че няма възкресение, и го попитаха: Учителю, Мусей е казал, ако някой умре без дете, брат му нека се ожени за жена му и да въздигне потомък на брат си. А между нас имаше 7 братя. Първият се ожени и умря. И като нямаше потомък, остави жена си на брат си. Също и вторият, и третият до седмият. А след всички умря и жената. И тъй,
във възкресението на кого от седемте ще бъде жена, защото те всички я имаха. А Исус в отговор им рече: заблуждавате се, като не знаете писанията, нито Божията сила. Защото във възкресението нито се женят, нито се омъжват, но са като Божии ангели на небето. А за възкресението на мъртвите не сте ли чели онова, което Бог говори, когато каза: аз съм Бог Аврамов, Бог Исаков, Бог Яковов. Той не е Бог на мъртвите, а на живите. И множеството, като чу това, чудеше се на учението му. И така, Исус непрекъснато е под наблюдението на някои от религиозните групи, които търсиха начин как да го впримчат в говоренето или в някакви дела. В случая садокеите. Садокеите, това е религиозна група, заедно в Израел имаше три основни групи. Едната фарисеите, които вярваха, че има възкресение на мъртвите. Втората група са садокеите, които не вярваха, че има възкресение на мъртвите. И третата – иродиадите, това е, казваше се, наричаше се още царската партия, защото те всички вярваха в Бога, но се занимаваха и с политика. Тоест, тяхната дейност беше предимно политическа и свързана с вярата. И така садокеите отиват при Исус и му дават, според тяхното виждане, един провокативен въпрос. Ето, и му дават примера. Един човек се ожени, обаче умря и не остави потомство, и тогава жена му се омъжи за втория брат. Обаче и той умря, и той не остави потомство. И третия, и четвъртия, така и седмината имаха. Във възкресението на кого от тях тя ще бъде жена? Тоест, той вярваше, всъщност той не го вярва. Това беше провокация, такъв беше въпроса на Исус, на садокеите към Исус, с цел да го впримчат. Според тях, какъвто и отговор да дадеше, той щеше да падне в капана. Тогава Исус им каза: заблуждавате се. Заблуждавате се, защото не знаете писанията, нито Божията сила. Мили брати и сестри, това е валидно и днес. Ако някой каже, че днес ние не можем да се заблудим, или всеки за себе си, аз, да, този до тебе може, нали? Или зад тебе, или... Но аз не, не. Тук се казва, че може. Иисус каза: заблуждават се и вижте причината. Защото не познавате писанията, нито Божията сила. Непознаването на Божието Слово няма как да се прояви и да се порасне и познанието на Божията сила. Те са, бих казал, взаимно свързани. Божията сила основно действа, за да потвърди истинността, верността и силата на Божието Слово. Божията сила, това е всъщност духът на Словото. И така те трябваше тези две неща, които Исус им каза. Заблуждават се, като не знаете писанията, нито Божията сила. И аз искам да ви попитам тази вечер. Познаваме ли Божието Слово? Какво означава да познаваш Божието Слово? Означава да познаваш истината. А истината е Бог. Ако ти познаваш Божието Слово, познаваш Бога. А естествено, може би възниква въпроса, защо възможно ли е, примерно, да имате божествено знание върху Божието Слово, но без да го живеете?
бих казал, не, мили брати, защото има едно общо знание. И когато човек започва да търси Бога, той започва от тази начална точка, образно казано. И после, когато мотивите му са искрени и чисти, Бог започва да се приближава при него, започва да се открива на него, на душата, която го търси. И идва момента, когато човек може да каже: аз познавам Бога си. И познанието на Божието Слово, като истини божествени, на които Бог открива на човека, всъщност Бог разкрива по този начин себе си на човека. Това е най-достъпният начин, най-лесният начин и за всички достъпен начин да търсим Бога и да познаем Бога. Разбира се, Бог има с определени личности и други начини. Открива се в сън, видение, откровение, макар и частично и би казал единично, едно видение, две видения, един сън, два съна. Обаче основното, което ни посочва и ни води към Бога и ни разкрива Бога, си остава Божието Слово. И ако аз не познавам Писанията, много лесно може да бъда заблуден. Ако ти не познаваш Писанията, много лесно можеш да бъдеш заблуден. Непознаването на истината всъщност означава, че и вярата ти не е истина. Защото вярата идва от слушане на Божието Слово. Вяра означава да разбираш, да познаваш, да проумяваш божествените истини. Това е божествената вяра. Без Божият дух и без Божията намеса това не може да се случи. Човешкият талант, човешката мъдрост, човешкото знание, човешките усилия могат до някъде, бих казал, до портата, бих казал само до това да разбереш истината, че Бог го има. Но да го познаваш, да общуваш с Него, да продължиш живота си през всичките дни заедно с Него, не може без Божия дух. И така, да познаваш истината. И отново ви питам, познавате ли истината? Познавате ли Божието Слово? Аз знам, че мнозина биха ми казали да. Един от белиците, по който можете да познаете, е се ражда една жажда, един купнеш. Това да бъде твой ежедневен живот. Тази книга. Божието Слово. Ако ти познаваш истината от Божието Слово и Бог ти е открил, то ражда се жажда и купнеш за Бог. Тази жажда и този купнеш ще те карат всеки ден да стоиш в молитвената стая и да отделяш достатъчно време. Вижте, не определям време. Не казвам 20, 30 минути, 1 час, 2 часа, 5 часа. Не. Да отделиш достатъчно време, за да влезеш в общение и да общуваш с Бога си. Нека кажа, чрез Божието Слово, разбира се, можете да влезете в молитва в духа, чрез говорене на езици. Но ако само това е молитвеният ви живот, да ви кажа откровенно, ще се уморите и ще се откажете. Защото само да се молите на език, без да има Божието Слово да присъства, без да има говорене на Бога с матерни език, ти никога няма да разбереш какво говориш и самият ти ще се умориш и ще се откажеш. По този начин не се постоянства в молитва. Молитвата се постоянства с Божие Слово в ръка и разговаряш чрез Божието Слово с Бог. Той ти говори и ти му говориш. И той, когато говори, отваря умът ти, отваря сърцето ти. Сърцето, за да влезе духът му. Умът ти отваря, за да
да посее, да ти открие божествената светлина и истина върху Божието Слово. Да разбираш истините на Божието Слово така, както Бог иска да бъдат разбрани. Знаете ли, когато това се случва, когато Бог говори и разкрива истина, човек разбира, че това е истина. И когато я споделяте с другите, другите виждат, разбират превъзходството на тази истина, която ти споделяш, ако тя е божествена. Не е възможно. Божия истина, която Бог открива и проповядваме, сега, нали, тук разбира се, ще отворя една скоба. Ако говорим на хора, които не искат да слушат за Бог, каквото да им кажете и много и малко, те ще се запушат ушите и ще кажат млъкни. Не искаме да слушаме за Твоя Бог. Аз говоря за хора, които търсещи Бога, жадни за Бог, искат да познават Бога. Те усещат и разбират, когато Бог говори и когато Бог им открива истините и когато се изпълват с Духа. Изпълването с Духа също е опитност, която в продължение на времето, ако ти постоянстваш в това, сърцето ти ще свикне с това присъствие и ти лесно ще разпознаваш кога го има в твоята молитва и кога го няма. Забелязвате ли, избягвам да казвам за емоции. Не избягвам да говоря за радост, скачане, пляскане, треперене. Това е притурка. Това е вече според личността. И дни по-емоционално ще изразят присъствието и общението с Бога. Други няма така емоционално да го направят. Но ако го имат, то ще даде отпечатък в живота. И така. Писанията, заблуждавате се, защото не знаете писанията, нито Божията сила. Тук Исус им казва на садокеите, че самият въпрос, който задават, не само, че е провокативен, но той е несмислен, според обяснението, което сам Бог казва. Той казва, небето няма мъжки пол, няма женски пол. Може би сега искам да поговорим по този въпрос. Ако се спомняте, в началото на 22-та глава, говорихме за сватба. Как ще започне нашата вечност? Ще има сватба и аз ще бъда там. Защото съм приел тази покана. Е, разбира се, аз ще попитам и тебе, мой братко и сестра. Ти имаш ли тази покана? Колко души тук имате покана да присъствате на небесната сватба? И вярвате ли, че ще присъствате? Някой ще каже, ами не знае, последния момент всичко. Не, мили хора, не. Ако ти искаш да присъстваш на тази сватба, никой не може да ти открадне тази сватбарска дреха. Никой. Само ти можеш сам, ако желаеш да я съвлечеш. Ще идват изкушения. Ще идват покани за най-различни неща. Обаче, ако ти искаш тази покана да не я загубиш, Божият Дух ще те ръководи чрез светлината на Божието Слово. Ако ти всеки ден се храниш, ще растеш в светлината на Словото и ще разбираш поканата от кого идва. Дали е добронамерена или злонамерена. И ще знаеш коя покана да отхвърлиш и коя покана ще приемеш. И така, тази покана, с която започнахме, казахме небето, това е покана за сватба. Аз съм е приел и ще участвам на тази сватба. А тук Бог ми казва какво ще бъде горе. Защото това са въпроси. Добре, ние ще отидем горе, ще има прекрасно нещо, но кой ще седне до мен? Моята съпруга ли? Там какви ще бъдат нашите взаимоотношения? Съпруг-съпруга? Дали ще бъдат моите деца? Дали ще бъда аз тяхния баща и там, и те моите деца?
И тук Исус ясно и категорично каза: не, там няма мъжки пол, няма женски пол. Не, не. Там всички са равни ангели. Тоест, няма да има нужда. Там ще има друг начин на живот. Разбира се, по-съвършен, пак тела, но не като тези плътските. Сега тук имаме нужда да се размножаваме и това е заповед от Бога, още като прочетете Битие в началото, когато Бог създаде човека, каза, не е добре за човека да бъде сам. Тогава промисли и му създаде помощник, т.е. Ева. Но после се разкрива, че Божия замисъл за помощника, забелязвате ли, не създаде Адам номер две, двама мъже да си играят в футбол, или пък четворка там нещо, или каквото и де, и да се забавляват. Не, създаде мъж и жена и така нарити, че от тази двойка, от тяхната любов, да дойде размножаването. Защото до кога ще продължи този живот тук? До кога ще има тук слънце, луна, звезди? До кога народите ще населяваме тази земя? Докато се изпълни бройката. Има една бройка, определена от Бога, които светиите ще я подпълват. Всяко поколение излъчва. Нашето поколение, това сме, една част сме тук, тази вечер. Аз съм един от тези, които ще присъствам, казвам отново, на тази сватба. Защото съм приел тази покана. И мнозина от нас точно това сме го направили. И невярно да има някой, който още се колебае. Защото това благовреме рано или късно ще спре. Но рано или късно това събитие ще се случи, когато тази бройка, образно казано, ако е 1 милиард, а сега са 999 милиона, 999 хиляди и 999 и остава още един, то когато този един повярва, нещата ще приключат. Сега, какво ще съпътстват тези, какви събития ще съпътстват, в кой точно момент на бройката ще стане голямата скръб, грабването, след това виждаме през тези хилядогодишното царство на Христа, след хилядогодишното царство дявола ще бъде пуснат отново от песната, от тъмницата и отново ще мами народи. Колко години ще продължава това, не знаем. Не знаем точно и Божия план какъв точно ще бъде тогава. Какъв начин на спасение той ще промисли за тогавашните поколения. Сигурно ще го има и сигурно Исус ще бъде ключовата дума и там. Защото Исус е Спасител не само за съд днес, той е за миналото от Адама, той е и за бъдещето, до последния човек. И когато нещата приключат, той ще бъде все и във все. И така, в небето няма да има мъжки и женски пол, там ще има по-съвършена форма на живот, за която аз не мога да коментирам, защото не съм бил там и не знам. Не знам това ново тяло, нетлено и вечно, точно какво ще представлява. Ще бъде нещо подобно. Обаче, няма да има болест там. Това тяло няма да се разболява. Няма да остарява. Какво означава започва вечност? Какво е думата вечност? Без начало, без край. Край, спира всяко недобрение. Няма вече да... Само може да има някаква форма и там, за да отброяваме за някакви събития, но няма да има вече да казваме 1500 години и остават още еди колко си. Не, ние сега знаем, че сме края и очакваме всеки момент да се случат събития и то всъщност за нас добри, защото очакваме грабването. И за мен това е предстоящото събитие. Може смъртта да ми изпревари. Може и смъртта и при теб да дойде,
но тя не бива да, да ни кара да се страхуваме. И тук може би е момента да кажа, когато казваме, че ще познаем истината и тя ще ни прави, ще ни направи свободни, едно от нещата, в които истината, божествената истина ни освобождава, е страха от смъртта. Чувате ли го? Имате ли страх от смъртта? Може да има трепет. Разбира се, трепета той не може. Преминаваш през едно състояние, ще преминеш в друго. Преминаваш през нещо, което е всявало кошмар и ужас в много хора. И ти преминаваш, въпреки че знаеш истината, трепета ще си го преживееш. Но с Божията сила ще премине. Имало вярващи, които с музика са си отивали, с песен са си отивали, с усмивка са си отивали, като последните думи и последните неща, Бог им дава видение, в които те виждат небето и последните думи, те са на своите близки. Аз спомням един такъв случай от Бургас преди много години. Един брат, разбирате, че той е била, това е чиста душа пред Бога. И той разбира, че се заминава. Събрал своите близки, събира ги. Ще го кажа по памет, защото от много години не съм го казвал и почти така пред нея и пред мене, но в общ смисъл, някой може би ще се сетят. Те се събират и той иска да свирят музика. И им казва на своите близки, никой няма да плаче, защото аз днес си отивам при Господа. Той знае, че днес Господ ще го прибере. И всички са в очакване. И както стояли, и музиката там, грамфон ли, какво имало тогава, не знам, както свири, изведнъж той казва, виждам небето. Виждам моят Исус, който идва да го посрещне. И както започва, нали, да казва какво вижда, изведнъж се изпълва с духа, започва да се моли на език и преминава при Бога. Всички, които са били там, казват, блаженна смърт. С усмивка. Няма болка, няма страх, няма пъшка. Истината, божествената истина, прави човека свободен от страха. Страх от смъртта. Страх от... А нямаш ли страх от болестта? От смъртта? Маха се страха и от болестта. Ако има някакво напрежение относно болестите, то е по-скоро физическа болка, която бихме преживяли. Колкото и да сме, как да кажа, духовни или каквото и да е, когато болката докосне тялото, то отреагира. То се усеща, то преживява болката и то не с усмивка. А го преживява, ако щете, с възклицание, ох, ах, или там зависи какво е мъчението, защото много християни са били мъчени, са били физически унищожавани, да, но сина от тях са били хвърлени и проба на лъвови и там са пеели. Но тези, които физически в момента са ги прибивали, ако Божият дух не влезе и не поеме ударите и болката, този човек го преживява. Но в повечето случаи, при тези общи християнски гонения в началото, първите векове и средновековието, аз съм чел и съм слушал много свидетелства, в които, когато започва мъчението, Бог дава видение да види как човешкият дух излиза и влиза Божият дух и той е всъщност, който преживява и поема болката, а човек не чувства нищо, никаква болка, само вижда, че тялото поема ударите, че той е малтретирано, но той не усеща нищо.
Защо духът не е в тялото? Същност Исус поема наказанието, което е заради името му. Може би това е само за обща информация, но мисля, че не е зле да ги знаем тези неща. Така, да познаваш писанието означава да познаваш истината, която ни прави свободни. Истината, свободни от страха, свободни от болестта, свободни от всякакви заплашвания, от всякакви трудности, от всякакви изпитания, защото зад истината винаги стои Божията сила, която да потвърждава, да съдейства и да прославя Бога чрез истината. От истината зависи, от нашето познаване на истината зависи, би казал, до някъде и нашето благословение или не. Аз ще ви прочета сега два примера. Те са общо известни. От 1 до 14 стих, 28 глава на Второзаконие четем, слово за благословение. Бих казал, че и днес е валидно това слово. То е перефразирано в Матея 7 глава от 24 стих до края. Там също са дадени, само че по един друг начин, аз ще го спомена до края. Сега искам да прочета тук от Второзаконие, 28 глава. От първия стих. Ако слушаш добре гласа на Господа твой Бог, внимаваш да изпълняваш всички Негови заповеди. Момент, само спирам. За кого е това? Това е записано, вижте кога. Това е Мойсей, Стария Завет. Да, може да си го помислите кога е записано, но трябва да знаете, че то е адресирано лично за тебе и лично за мен. Това е Божието писмо тази вечер за тебе. Вижте какво Бог ти казва, мой братко и сестра. Разбира се, ако не го вярваш, няма проблем. Ама никакъв проблем. Просто го пусни да мини. Но ако ти вярваш в истините на Божието слово, чуй какво Бог ти казва тази вечер. Сини мой, дъщеря моя, ако слушаш добре гласът на Господа твой Бог, внимаваш да изпълняваш всичките Негови заповеди, които днес ти заповядвам, тогава Господ твой Бог ще те въздигне над всичките народи на света и всички тези благословения ще дойдат на тебе, ще почиват на тебе, ако слушаш гласа на Господа твой Бог. Благословен ще бъдеш в града, благословен ще бъдеш на полето, на село. Ще спра малко. Преди няколко години аз го давах този пример по някакъв друг повод, във връзка с някакво слово, не знам точно какво. Се спомням, тогава между вярващите се пусна тази мисъл, че идва гонение, идва глад и всички, които сме в града, да бягаме на село. Защото там Господ ще промисли за своите си. Знаете ли колко хора се втурнаха да го направят? Аз познавам лично. Млади семейства продадоха имота си тук и се купиха по селата. Защото повярваха това, че е откровение от Бога. И отиват на село. Започват да обработват първата година. На втората година нищо. На третата година нищо. На четвъртата нищо. И вече те разбраха, че са били подмани. Лъжливи пророчества. Вижте лъжливите, това е скоба, която отварям. Вижте лъжливите пророци, лъжливите учители, какви пакости могат да направят. Как могат да объркат множество животи, да сеят напрежение, да сеят страх. Не, не е необходимо това.
И това нещо не се случи. И тези хора, които отидоха на село, отново си дойдоха тук. И отново си купиха, разпродадоха там, където е. Някой не знам, някой мисля, че се оставиха и на село. И отново си купиха тук имот. Апартаменти, жилища и сега са в Пловдив. Разбраха, че това е било лъжливо пророчество. И тук казва обаче, чуйте сега, от какво зависи твоето и моето благословение. Когато чуете такива пророчества, чуйте, от Божие ми ви казвам, това са лъжливи пророчества. Ще ви кажа защо. Моето благословение не зависи по никакъв начин от никого тук. Нито от тебе, нито от тебе, нито от обстоятелствата, нито от времето, нито от власти, от никого. Моето благословение зависи само от моето лично отношение към Бога. Вижте сега как го пише. Всички тези благословения ще дойдат на тебе, ще почиват на тебе, ако слушаш гласа на Господа твой Бог. Благословен ще бъдеш в града, благословен ще бъдеш на полето. Благословен ще бъде плода на утробата ти, на земята ти, плодът на добитъка ти, малките на воловите ти, малките на овцете ти, благословен кошът ти, ношвите ти. Благословен ще бъдеш при влизането си, благословен ще бъдеш при излизането си. Господ ще порази пред тебе неприятелите ти, виждаш или виждаш, знаеш ги или не ги знаеш. Защото много често ние имаме незнайни за нас неприятели, които кроят зло и работят против нас. Но ние сме под Божествената протекция, която не позволява. Божия защита и закрила, която не позволява тези зли намерения на неприятеля да стигнат до мен, да стигнат до тебе. Това е Божествена защита, която аз имам. Благословен ще бъдеш. Господ ще порази пред тебе неприятелите ти, които се надигат против тебе. По един път ще излизат против тебе, а по седем пъти ще бягат пред тебе. По седем пъти. Те ще дойдат. Но как Бог ще ги прогони, аз не зная. Дали ще ми отвори ума да ги виждам? Как те прииждат? Как те идват? С какви корежи? Какви планови? Какво е злото? Дали ще ми даде мъдра сила или възможности аз да се справя с тях? Или той ще отвори умът и сърцата на други хора да се справят с тях и аз да бъда защитен? Не знам. Но това е грижа и отговорност на моят Бог. Моята част е тази. Ако впрочем, и всички тези на теб, ако слушам гласа на Господа моя Бог и внимавам да изпълнявам всичките Негови заповеди, които Той ми заповядва. Господ ще заповяда да дойде благословение на тебе, на мене, в житниците ни, във всичките ти начинания. Ще ти благослови в земята, която Господ твой Бог ти дава. Господ ще ти утвърди като свят народ за себе си, както ти се е клел, ако пазиш заповедите на Господа твой Бог и ходиш в Неговите пътища. Може да продължите надолу, тук, до 14 стих, защото са доста. Само искам да кажа две думи още по този въпрос. Ако Божието Слово е твоята книга днес, ако ти я четеш като храна, духовна храна, която Бог те захранва всеки ден, разкривайки волята си, разкривайки истините за себе си, разкривайки истините за Небесното царство,
какво ще бъде там, как ще бъде там, какво ми предстои тук, когато дойде злото, какво да правя, как да се опазя, кой ще ме защити, кой ще ме опази. За всичко това Бог казва, че ще се погреши. Моята и твоята част, мила душа, всеки Божий ден, тази книга на закона да ни пада от ръката. Това е Исус новиния на 8. Тази книга на закона да размишляваш върху нея денем и нощем. За да постъпваш внимателно, според се, що е писано в нея. И тогава ще напредваш пътя си. Тогава ще имаш добър успех. Вижте, един съкратен вариант е това слово. Първата част, което прочетохме от Второзаконие. Първата, от 28 глава, от 1 до 14 стих. Вижте сега и другата позиция. Трябва да го знаем това. Но ако не слушам, мой братко и сестро, ако ти не слушаш гласа на Господа твоя Бог, ако ти проявяваш непокорство към Неговото Слово, няма проблем, но трябва да знаеш каква е жътвата. И не внимаваш да изпълняваш всичките му заповеди и повеления, които днес те заповядвам, то всички тези проклетия ще дойдат на тебе, ще почиват на тебе. Проклет ще бъдеш в града, проклет ще бъдеш на полето. Няма значение къде живееш, в града или на полето. Някой казват, не ми върви тук, ще отида на село. Там сигурно Бог ще ми благослови. Мили хора, ако твоите взаимоотношения с Бога са правилни, където и да се намираш, благословението ще те постигне. Ако твоите взаимоотношения са изградени върху Божието Слово и вярата ти е стъпила върху тях, никой не може да ти ги открадне. Дали ще бъдеш в града, дали ще бъдеш на село. Господ е с теб. И обратно. Проклети ще бъдат кошът ти, ножите ти, проклети ще бъде плодът на отробата ти, плодът на земята ти, малките на воловите ти, малките на оцете ти. Проклет ще бъдеш при влизаници, проклет ще бъдеш при излизаници. Господ ще праща върху тебе и тук може да ги прочетете още поне 15-20 стиха ги прочетете, които говорят за тази втората част. Когато ние проявяваме непокорство, непослушание към Божията слава, тогава идва проклятие. Забелязвате ли, не от лошото време, не от времето, не от нещо друго, дали някой е казал пророчество или не, пророчество може да дойде до мен, ако Бог вижда, че аз се движа в неправилна посока и той ще говори на моя брат и той ще усети, че има да ми каже нещо. И ще дойде да ми каже, брат ми, той дори може да ни каже, че е пророчество. Но може да каже, знаеш ли, струва ми се, че не се обхождаш правилно с Бога, че не се движиш правилна посока. И си тръгва. Ако има нещо конкретно, което Бог ме казва да ме изобличи и да каже, ето, в този случай ти не беше прав, но виж как постъпи. И ме остави. И така трябва да бъде. Не безкрайни спорови, ама сега аз, веднага разбира се, моето аз ще иска да се защити. Ама ти знаеш ли, теб те нямаше, ама аз тогава така. Той показва, не, аз с Божието слово казвам, да бе, то казвам, а не и при моята ситуация. При моята ситуация е нещо. Безкрайно. Не. Вижте, когато Бог казва нещо на пророка и на Божия човек, което като послание трябва да каже, то отива и го казва и казва амин и точка. Ето, тази вечер аз няма да споря с никого, нито със себе си. Аз просто чета Божието слово и който е разумен, нека чуе. След малко. Така че вижте двете позиции. Едната е в покорство и послушание. От непослушанието. Извинявам се аз, защото това стои тук и мисля, че с него говоря. Ще повторя, ако не съм бил чут. Тук
в 28 глава ясно са посочени двете групи хора. Тези, които се покоряват на Божието Слово, слушат го, четат го, разсъждават, разбират го и започват внимателно да постъпват според него. Тогава Божието благословение тежи върху тях. Не могат да се отърват от благословение. Слава Богу за повече такива хора. И другата група хора, които слушат Божието Слово, разсъждават, дори и разбират част от истината, но не живеят, не се покоряват. Те имат свое виждане, свое разбиране. И тогава виждаме, че Словото не носи благословение в живота. Те слушат за съблазън, когато дойдат изкушенията, нямат силата да кажат не, те ги събарят, служиха за съблазън, идва и проклятието, и съдбата ми е недобра. И така, важно ли е да познаваме наистина Божието Слово? Аз искам да прочета от 119-ти псалом, от 9-ти до 11-ти стих. 119-ти псалом, от 9-ти до 11-ти стих. Как да се справим? Сега да кажем, ти чуваш Божието Слово, ако се хванеш непокорство, непослушание или просто не знаеш откъде да подхванеш, откъде да започнеш, чуйте сега 119-ти псалом, какъв е съвета на псалмиста. Как ще очисти младежът пътя си? Тоест, защо е дадено младеж? Началото. Той е в началото. Как да започне? Как да започне правилна посока? Ако някъде си объркал, как да се спреш и да тръгнеш по правилния начин? Как ще очисти, нека сложа думата, човек, пътя си, като внимава според твоето слово? От все сърце ти потърси. Не дей ми оставя да се отклоня от заповедите ти. Сърцето си опазих твоето слово, за да не ти се греша. Благословен си, Господи, научи ми на повеленията си. С устните си разказах всичките си присъди на устата ти. В пътя на твоите повеления, на твоите изявления се радвах толкова, колкото във всичкото богатство. За правилата ти ще размишлявам и твоите пътища ще зачитам. Повеленията ти ще се наслаждавам, не ще забравя твоето слово. Пръщам ви. Как ще очисти човек пътя си? Как да поставиш едно добро начало? Да скъсаш с миналото, ако е било в грешния начин, в грешна посока? Това е внимание според Божието слово. Провери, вземи Божието слово и започни от това. Едно по едно. Провери живота си, къде се получават компромисите, защо се получават тези компромиси, ако сам не можеш, търси подкрепа от брати и сестри. От все сърце те потърсих, не дей ми оставя да се отклони от заповедите. Сърцето си опазих твоето слово. Знаете ли, сега, когато целта на това е сърцето си опазих твоето слово, за да не ти се грешава. Грехът започва да се отдалечава от живота ми, живота ти, от живота ни, тогава, когато започваме да пазим Неговото Слово, да живеем според Неговото Слово. Самото Слово не съхранява и отдалечава от греха. Самото Слово има Дух Божий, което дава сила, когато ти се движиш в правилната посока, сила да кажеш не на изкушение. Проблема е, когато ти спреш да ходиш в правилната посока и тръгнеш по друг път. Там Бог го няма.
Можеш да си искрен, можеш да си честен. Обаче, където и да си тръгнал, ако искаш отново Бог в живота си, трябва да се върнеш в началната точка. Там, откъдето си изпаднал. И затова казва, ако си изпаднал, спомни си откъде, покай се и върши първите дела. От 24 стих до края. И тъй, всеки, т.е. аз, ти, когато чуем тези думи на Божието Слово и ги изпълняваме, ще се оприличим на разумни човеци, който построил къщата си на канара. Заваля дъжд, предойдоха реките, духнаха ветровете и устремиха се върху тази къща, но тя не падна, защото бе основана на канара. Всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек, който е построил къщата си на пясък. Заваля дъжд, предойдоха реките, духнаха ветровете, устремиха се върху тази къща и тя падна. И падането й бе голямо. Когато Исус свърши тези думи, народът се чудеше на учението му, защото ги получаваше като един, който има власт, а не като техните книжници. Е, кажете ми сега след тези думи, които четат тук. Ние от кои сме, от разумните или не? Казва, който чуй тия мои думи и ги изпълнява. Спрете да казвате. Никой не може да изпълнява Божието Слово. Може с Божието присъствие, с Божият Дух. Обаче, много е важен мотива, с който ти започваш да изследваш, да изучаваш, да търсиш истината. Истината, за да я познавам и да я живея, Божия Дух е там. Той ще отваря сърцето ти, ще отваря ума ти и ще те насочва. Никога не заставайте с нечисто сърце, колкото и искрено да се молите, стената се стои между Бог и твоя ум. Затова винаги първо, заставайки, значи, забележете, не става въпрос само в личната ми молитва, когато Словото е страни. Не, не. Преди да вземете Словото в ръка, първо се помолете, Отче, идвам при Тебе в името на Исус и Те моля. Прости ми грехът, който съм сторил до този момент. Нека кръвта Ти ми уми и очисти и когато взема тази книга, започвам да разсъщавам, да имам истински разговор с Тебе. Говори на сърцето ми, говори на душата ми, промени живота ми, давай ми посока. Ще го направи. Знаете ли, ако всеки ден има постоянство, всеки ден работиш така върху Божието Слово, вие ще видите колко е лесно. Уверявам ви. Не го казвам, защото съм пастир. Аз съм минал по този път много преди да стана пастир. Още първите години на моето повярване. Аз тогава разбирах, понеже бил съм дете на улицата, за да се измъкна от кълта, единственият начин беше аз истински да познае Бога, иначе свършвам. И сега, тук не знам дали това не беше, дали не е било Божие водителство или нещо друго. Тогава не можех да разпозная нищо. Само благодаря на Бога, че съм усетил правилния начин и започнах със Словото. Здрава работа върху него. Някога ми се приспивало, някога само съм ги чел без нищо да остане, но бях упорит и постоянен. Резултатът дойде. Когато Бог започна да говори, вече самото ти стоение се променя. Влизайки в молитва, няма скука. Няма отекчение от това, че се молиш. Час-два. Уверявам ви, когато влизам да се моля, никога не си гледам часовник. Ако погледна часовника и го взема с мен, то е да не би да се увлече и да мине време, в което да пропусна някакво друго събитие, което или други задължения,
които има, пък трябва да ги свърша. Но когато свърша, и ако има по-свободно време, аз съм пак със Словото. Слава Богу, правете го. Началото може да ви е трудно, това е както училището, първолачетата почват А, Б, Б, Лери, как се изкълчват езиците, как се изкълчват езиците да кажат първите думи, първото изречение, първото стихотворение на Исус, а пък после като почват и домашните, пък всеки ден там на училище, пък там ги изпитват, разбирате ли, лека по лека, този цикъл си върви и ние виждаме след това става учен човек. Благославям ви в името на Исус да бъдем една работеща църква. Да знаем, че на небето няма мъжки-женски пол, там няма размножаване, там всички сме като ангелите. Даже би казал, повече от ангелите ще бъдем. Но когато казва тук като ангелите, има предвид, че нямаме нужда от размножаване, защото числото ще бъде изпълнено. Когато се изпълни, горе няма да има нужда. Благославям ви, нека да се изправим и да завършим с молитва. Велики Боже, помогни ни тази вечер, всеки един от нас, който чу Словото и разбра как да се опасим от заблуда, че трябва да познаваме Писанията, че трябва да познаваме Божията сила. А Ти никога не си скрил лицето от нас и всеки, който Ти потърси с цялото сърце, с цялото си душа, Ти се откриваш и човек може да Те познава още тук. И не само това, но и да изпитва силата Ти в живота. Благославям в името на Исус да бъдем една църква, която познава Писанията, една църква, която познава и Божията сила, за да може да стане възможно името Исус да се издигне и прослави чрез църквата и тук на това място. Всичко за Твоя слава. Амин. Бъдете благословени и имайте една добра вечер. Когато отидете в домовите си, благословете ги и кажете: благославен моят дом в името на Исус. Ако не са спасени, кажете за спасение на душите. Разбира се, без да ви чуят тези, които не са спасени.